Максимилиан Киров, известен изкуствовед, ще ви каже няколко научни работи за тях. Не съм сигурен дали тази изява заслужава един такъв строго научен подход, като към нещо, което ние знаеме, че го има в художествената практика, но сме се отдалечили до такава степен от него, че почваме да го гледаме от дистанцията на времето. Въпреки това обаче, когато гледах изложбата на двамата, този въпрос за времената дистанция ме овладя до такава степен, че в момента дори ми хрумнаха разни мисли, някои от които ще ми позволите да споделя с вас. Ние сега сме в навечерието на приключване на един век и в изкуството обикновено всяка една от изявите на съвременните автори я проектираме в съзнанието си през призмата на всичко онова, което означава рекапитулацията на Твореца пред времето. Рекапитулацията за извършеното в рамките на този отиващ си век. Аз мисля, че изложбата на двамата е един изключително висок пример за това как двама много интелигентни, много талантливи, с богата и широка информация творци успяват в творчеството си да включат проблеми, които носят в себе си елементите на тази рекапитулация с отиващия си век. Струва ми се, че работите на Константин Вълчев, когото познавам като творец от много години наред, показват еволюцията на един художествен процес, при който авторът съумява да ни покаже, че е разбрал изключително добре уроците на 20 век, специално във връзка с онези насоки в неговото движение, които са свързани с кубизма, с пуризма, с всичките тези проблеми, които художниците на отиващия си век показваха пред своите зрители като един проблем, основен, същностен за изкуството на този век, проблем, който се отнася до изясняването на конструктивната същност на художественото произведение, като носител на значения, които не могат да бъдат разказани с езика на образното повествование, а трябва да носят в себе си елементите на едно разбиране за формата, което означава конструктивна яснота, стабилност и тежест. Вълчев успява в произведенията си да ни покаже, особено през последните години, едни нови неща, при които прави една своеобразна версия в стъкло на своята концепция за кубизма, която би украсявала интериора на всеки един съвременен музей. Не става дума само за България, мога да отбележа това. Тази творба се намира в дясната част на залата. Убеден съм, че тя е измежду произведенията, които се броят на пръстите на едната ръка, като най-високи постижения на този автор в цялото му досегашно творчество. Заедно с това,
Той е съумял да изработи няколко фигури в тъмно стъкло, които най-неочаквано показват едно завръщане към единичната реалност, но върху основата на опита на абстрактните и конструктивни форми. Това са произведения, при които фигуративността идва като една форма, чрез която изграждането й е съставено от нефигуративни елементи, или с други думи е свързано с един възглед, който е познат на теоретиците и историците на модерното изкуство като концепция за новата фигурация. Това са също великолепни неща, които Константин Вълчев ни поднася като едно свое лично рекапитулативно връщане към традициите, наследени от 20 век, за да ни отпрати отново към неговия край, към окончателните резултати в неговото схващане за смисъла и целите на модерното изкуство. Ако погледнем работите на другият автор, Боян Филчев, ние ще видим по един друг начин, вместено толкова много от историята на културата, от историята на изкуството, толкова много символи с сложни значения, които във всъщност само конструктивният начин на разпределянето им върху листа на графичната повърхност ни лишава от трудността да уловим смисъла на тези творби като едно интелектуално бреме. Той го носи, впрочем, в себе си, Боян Филчев. Това бреме на огромните познания, на всичко това, което е видял и в историята на изкуството извън нашата страна. Аз съм го съзерцавал как възприема тези неща, когато сме били заедно в западноевропейски, в парижки музеи. Това е един интелектуалец, който иска да вмести в изкуството си всичко онова, което нашия национален собствен художествен опит не е могъл да преживее като своя собствена културна и художествена история.